Здравейте отново с поредната велоразходка. Ако такива подобни видеа ви харесват, може да се абонирате за канала, да харесате клипа и да се абонирате за камбанката, дето да ви известява. Днес съм решил да изкачвам Бера към Вишовград. Както виждате, още от началото съм забързал клипа, понеже целият запис е някъде около 2 часа, затова съм го свел до към 11 минути и 32 секунди. Днеска времето е хубаво, часа е малко след 14, ето тук вече пристигна Бяла черква. Денят е 23 март, събота, и тук сега на центъра на града ме чака един приятел, с когото ще изкачваме заедно в Байра. Ето го и него. И така, здрависваме се и се отправяме към днешната цел. От тук до самото изкачване естествено го ударихме на приказка. Сега ще преминем тук по едно мостче, ето го мостчето. Тук няколко години вече има традиция да се прави July Morning, което привлича наистина доста хора и наистина е много хубаво, защото има много яка музика и най-вече напълно безплатно присъствието. Още на няколко метра след самият мост започва изкачването. И тук все още се държа, но малко по-нататък ми става доста по-трудно. Той така на него ми е доста по-лесно, защото просто може да кара доста по-добре от мен и го кара доста по-често. Точно преди 2 седмици аз също идвах да го карам пак, тогава бях сам и всъщност тогава ми беше още много по-трудно. Защото миналия път спрях, както и днеска трябваше да спра да се почина, но миналият път спрях и сега ще ви покажа. Момент. Ето точно и тук спрях и почивах някъде около 10 минутки, защото ми беше станало много тежко. Този път спирах пак, но малко по-нагоре, което е малък напредък. Миналата година правих същите упражнения и беше пак така, няколко пъти трябва да се наложи да спирам, но после вече го качвах, айде не мога да кажа без проблем, но поне без да спирам. Ами няма как, все пак докато вляза във форма е доста по-трудно. Ето той даже ме чака горе, защото бях изостанал доста. Сега тук спрях. Този път пак починахме доста, може би около, не знам, около 10 минутки пак. Ето видяхте скоростта, с която отдолу горе го изкачвам, между 7,5-8 км в час. Миналата година мисля, че максималният ми е бил около 10 и нещо 11. Общо взето Байрчето го използвам като мерило за това докъде са ми възможностите за сезона, което сега са доста лоши показатели, но все пак с времето се подобряват. Тук вече стигаме заветната цел, поне моята. Покоряването на големият лош връх към село Вишовград. Тук вече може да се усмихнете, защото ви снимат. Ето го той къде е там, отляво ме чака. И пак спираме за една, може би около 10 минутна почивка. Не знам, на мен ми трябваше доста време да се възстановя. И също така да се налоча с вода, защото пулса ми беше стигнал почти 200, над 190 беше. И това беше и причината най-вече да спра долу, защото бях почнал целия да пулсирам.
След почивката вече се отправяме надолу по спускането и това ето. Толкова много мъки, поти и усилия за има-няма 6 минути спускане. Понеже аз бях доста изморен и изобщо даже не съм и въртял надолу, само сме се возили почти, не сме въртяли, само тук в началото, за да мога да го настигна малко. И пак без да въртим, максималната скорост е била около 54 км в час, което означава, че сме го спускали средно с 43-4 км. А пък миналата седмица, когато бях сам, понеже бях доста по-зле и като се качих горе и викам, айде нагоре, като не мога, поне надолу. И бях стигнал до около 65 км в час надолу, но за много кратко, защото като се спускаш, завоя идва бързо. На няколко пъти оправям огледалото, защото от много бързата скорост то си променя позицията, понеже все забравям да го стегна малко и всеки път се налага да го оправям. Пак малко ще забързаме, че скоростта доста намаля, тъй като не въртим. Тук отново го удряме на приказка. Ще забавя малко, че ето сега отляво виждате един младеж, който кара на задна гума. Нещо по-интересно. Тук с него вече се разделяме, аз продължавам към Павликени. Тук по шосето малко карам над закона, защото отстрани виждате, че има велоалея, но тя не е много приятна за каране, особено с шосеен велосипед. Така че като асфалтират самата алея, тогава ще карам там.
Ами като цяло това е за днеска. Видях до къде ми е състоянието, може би още веднъж или най-много 2 пъти, ако го кача така с почивка и най-вероятно ще мога вече да го изкачвам по-спокойно без да спирам, но най-вероятно със същата скорост за сега, защото просто ми е малко трудничко. Който е стигнал до тук с гледането, благодаря му. Явно и на него му харесало или поне е било малко увлекателно. На следващия ден също карахме и също съм направил запис, така че очаквайте съвсем скоро още едно видео, което най-вероятно ще излезе през седмицата. Тук след малко батерията ми беше изтощена и мога да ви пожелая да сте живи и здрави и пазете колездачите. За сега, чао от мен!